мъжта ми ни от този да е. Да, тогава беше същия ден беше. Там имаше един диджей Давалди, той е известен. Не го познавам момчето. И той беше там. Тогава дочух, че много искат да се присламчат нещо около операта, защото той беше тръгнал от тук от там да се пуска по горите. Аз зачудих, бе, що не отидат сами да си фанат. Еми, трябва да занимават операта с тях.